Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Какви проблеми възникнаха в нашия град и как бяха решени те? Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море, седмицата през обектива. До началото на юни се очаква да приключат ремонтните дейности по улица Цар Симеон I, улица Михаил Колони и в Морската градина. Това каза началникът на отдел Общинска инфраструктура Тихомир Тимов при първите копки на трите обекта, въпреки че същинските дейности по тях стартираха още преди седмици. Реконструкция на самата улица с подмяна на подземните проводи. Част от улицата ще стане пешеходна зона. Долу пред дома на науката и техниката си остава, както и в момента е пешеходна зона. Участъка от Цари Брод до ЖП гара ще бъде пешеходна зона, като напречните преминавания ще си останат. Във връзка с археологическите находки на Цар Симеон и площад Йоан Екзърх, Тимов коментира, че работата продължава успоредно. Нещата, които излязат, се проучват и съответно се надяваме да се проучи по-бързо, за да може съответния обект да няма закъснение в строителството. Ремонтите се финансират с европейски средства по оперативна програма Региони в растеж и от общинския бюджет. Всеки от тях е на стойност около 2 милиона лева. С символична първа копка беше поставено началото на ремонтните дейности в Морската градина във Варна. До началото на лятото тя ще придобие още по-красив облик. Категоричен беше началникът на отдел Общинска инфраструктура Тихомир Тимов. Обекта Морска градина се изпълнява по оперативна програма Регион Инфрастеж. Това, което се случи, ще се направи доста от местата, които са символи за града. Розариум, Алпинеум, пространството пред аквариума. Това е макета на Черно море. Ще бъдат възстановени зелени площи в самата морска градина. Ще бъдат асфалтирани някои алеи, които до сега не бяха. Предмет на разработката са 8 зони от историческото ядро на морската градина. Ще се реновира розариумът, макетът на Черно море пред аквариума, алпинеумът, мощето на желанията и други знакови обекти в парка. Целта ни е да възстановим парковата мебел, средата, растителността в автентичния и вид. Единственото, което ще предприемем е с съвременни устойчиви материали да осигурим по-добрата функционалност на мебелите, тяхната по-добра естетическа издържаност и въздействие. Проектантите са помислили и за многообразието от цветя в парка. Първоначално при създаването са били внесени 15 сорта рози. Това, което предвиждаме сега, е внасяне на 45 нови сорта рози от различните групи. Рози, чайно-хибридни, флорибунда, хръстовидни, патио и рози ще има катерливи по перголите и по отреяжите, както и щамбови рози. Розите ще бъдат доставени от световни водещи производители. Цветята ще са с различни цветове и височина. Проектът на стойност 2 милиона и 300 хиляди лева включва още ремонт на подборната стена под морското казино, преасфалтиране на пешеходните алеи и изграждане на велоалея, успоредна на булевард Княз Борис I. Общинските съветници от Комисията наука и образование одобриха новата система от правила за електронен прием в първи клас за учебната 2019-2020 година. В новите правила към водещия критерий близост до учебното заведение по постоянен или настоящ адрес е добавена възможността в първа група автоматично да влизат деца, чието брати или сестри до 12 годишна възраст са ученици в същото училище, независимо от техния адрес. Много удобно за родителите, тъй като няма да се налага да водят децата си на различни места, а ще се гарантира, че и двете деца са на територията на едно и също училище. Към допълнителните критерии са добавени нови опции. Предимство вече освен свираците ще имат и деца само с един родител – 30 точки. Допълнителни 30 точки ще бъдат давани и на деца от многодетно семейство. Много е важно за родителите да знаят, че няма да има промяна на районите, които община Варна е определи през миналата година, така че районите от миналата година остават едни и същи. Родителите спокойно могат да си планират и да се ориентират къде ще бъдат децата им в първи клас. В системата първокласниците отново са разделени на 4 групи.
Регистрациите ще започнат от 28 май. Тогава родителите по електронен път ще могат да подават както от собствения си компютър, така в училищата и също от районните администрации. Това предимство ще го запазим, въпреки че много малко хора подадаха чрез районните администрации, но ние сме длъжни да създадем удобства. Всяка една най-близка точка родителя да може да си подаде документите за първи клас. Новата система отменя старата, която беше приета през март миналата година. Решението на съветниците от постоянната комисия трябва да бъде одобрено и на общинска сесия. Програми «Екранни четци». Говорещ калкулатор. 5 = 7. Okay. Малка част от иновативните технически помощни средства, които дават на незрящите максимална свобода, както във всекидневието, така и в образованието и работата им. Подобни технически новости за деца и възрастни със зрителни увреждания бяха демонстрирани на безплатен семинар в Дома на културата на слепите във Варна. Бяха представени и различни мобилни приложения. Мобилно приложение може да го информира какво има наоколо, т.е. дали има спирка на градски транспорт, дали има голям супермаркет, ресторант и още всичко, което го заобикаля наоколо, така че човек може да няма нужда от непременната асистенция, която, т.е. да отжива асистенция, благодарение на информационните технологии, да се придвижва в града доста спокойно. Това приложение, например, е напълно безплатно. Много от най-новите технологични продукти обаче са скъпи, защото се внасят от далечни страни. Постоянно се търсят спонсори за тяхното закупуване и за да бъде преведен софтуера им, защото нищожна част от програмите в момента са на български език. България има само едно специализирано социално предприятие, което предлага най-новите технологии, пригодени за слепите. Тежко е положението, защото в световен мащаб това са скъпи продукти. Достигайки до България, да речем от Канада или други държави, се оскъпяват безкрайно с пътни разходи, с мито, с ДДС, което означава, че до крайния потребител един такъв модерен продукт може да достигне до доста висока цена. И за огромно наше съжаление все още няма никаква подкрепа от държавата. Представени бяха и най-често използваните софтуерни продукти за хора с нарушено зрение, които ги правят напълно самостоятелни в сърфирането в интернет, писането на текстове и много други. Младите хора във Варна се срещнаха с заместник министъра на младежта и спорта Ваня Колева по повод изготвянето на следващата национална стратегия за младежта. Целта е да бъдат подбрани целите и приоритетните области, които да бъдат включени в нея. Потребностите на младите хора ще се идентифицират, като се вземе предвид районирането и разделението по възраст, като самите младежи ще вземат активно участие в структурирането на стратегията. Заедно с младите хора за първи път ще работим по структурата на стратегията. Започваме работа от самото начало. Ще изградим рамката заедно с младите хора, ще направим основните приоритетни области заедно с тях и ще можем да се похвалим с един документ, в който младите хора са участвали и самите те са така основата на националната стратегия за младеж. По думите на Ваня Колева, основните акценти в изграждането на стратегията са силната роля на общините и нуждата да бъдат обособени отделните райони. Не можем да кажем, че младите хора в страната имат едни и същи интереси, едни и същи приоритети и потребности. Затова за първи път в тази стратегия ще се опитаме да дадем един различен подход по отношение на това как различните райони ще си поставят приоритетите. Друг акцент е, че роля в изготвянето на документа ще заеме и възрастовото разделение. Дискусията за младежките политики се проведе в партньорство с Община Варна. Участие взеха представители на Регионално управление на образованието, областна администрация, както и на училища и университети. По този начин се осъществява междусекторния подход за изпълнение на държавната политика за младежта. Действително за Община Варна младежките политики са ясно изразен приоритет. Да припомня, че Варна беше носител на титлата Европейска младежка столица през 2017 година. През тази година сме носители на титлата Европейски град на спорта. Това е част от системните усилия, които общината полага във връзка с младежките политики.
Новата стратегия ще вземе под внимание всички добри практики на европейско ниво за създаване на ефективна и целенасочена рамка, която да поставя ясни и реалистични задачи. Усилията ще са насочени към осигуряване на по-високо качество на живот на младите хора, преодоляване на младежката безработица, както и насърчаване на доброволчеството. Новата стратегия трябва да бъде готова до началото на следващата година, като след национално обсъждане ще бъде внесена за разглеждане в Министерски съвет. Хроничното бъбречно заболяване убива повече от 2 милиона души годишно и към момента е шестата най-бързо зачестяваща причина за смърт. Много хора дори не знаят, че са болни, затова и лекарите наричат бъбречното заболяване тихият убиец. Статистиката сочи, че в световен мащаб 850 милиона души страдат от бъбречни заболявания с различен произход. В България честотата при жените е малко над 13%, а при мъжете 11%. Тази статистика е тревожна и мога да кажа, че 10% от населението на света страда от хронични бъбречни заболявания. Всяка година през месец март светът отбелязва Денят на бъбреците. През 2019 призивът е да се изостри вниманието към нарастващия брой пациенти и върху ранната диагностика и превенция. Особено важна е тя за децата. Във Варна между 20 и 30% от децата имат бъбречни проблеми. Хроничното бъбречно заболяване в детска възраст се развива най-често заради вродените и наследствени аномалии. Какво трябва да направим с тази крачка, за да няма или да намалее частотата на хронично бъбречно заболяване? Тоест един антинатален скрининг на вродените аномалии на отделителната система. А постнаталния, който беше въведен преди 6 години от Министерството на здравеопазването, това е проследяване на деца на 6 месечна възраст с оглед търсене на аномалии на отделителната система. А там, където има семейства с бъбречни заболявания, особено където има наследствени заболявания, задължително ние трябва да правим съответно профилактика. Задължително трябва да се правят и скринингови програми за протеинурия, които всъщност разбрахте, който е един от водещите симптоми при бъбречното заболяване. Университетската болница за активно лечение Света Марина във Варна обяви безплатни профилактични нефрологични прегледи за деца и възрастни. Най-честите симптоми на бъбречните заболявания са умора, загуба на апетит, амониачен дъх, поясна болка, трудно или често уриниране. Специалистите напомнят, че за да имаме здрави бъбреци, трябва да спортуваме, да се храним здравословно и да обърнем сериозно внимание на профилактиката. Инсулинова помпа на дете и парична сума за изследване на диабетни антитела дари варненският и великоприславски митрополит Йоан. Парите бяха събрани само за няколко часа на рождения ден на владиката, вместо подаръци за юбилея му. Това е нещо, което е наш дълг и то е наше задължение, така че тук няма повод за някаква похвала или каквото и да било. По-скоро разбираме, живеем в това общество и виждаме, че диабет е едно заболяване, което изисква особени грижи, особено когато засегне децата в ранна възраст. Това е една голяма проблематичност и носене на кръст от страна на родителите. Инсулиновата помпа на малкия Георги струва 6000 лева. Тя е изключително важна за него и родителите му, защото чрез нея се намаляват значително денонощните обождания на детето. Към момента тези апарати не се покриват от касата и семействата сами трябва да ги купят. Представете си как се чувства семейството, на което денонощно се отдават грижи, което трябва да свикне с идеята, че има хронично заболяване за цял живот, което се задава хиляди въпроси, как ще се справи, дали ще се справи, кой ще го подкрепя, дали детето ще расте добре, каква ще му бъде съдбата. И ние се изтърсваме с едно искане. Ако обичате, трябва да видим каква е формата на диабета. 140 лева струва изследването. Биляна Иванова е майка на Георги и за първи път чува диагнозата диабет преди по-малко от година. За преодоляване на стреса и шока и помагат лекарите от Света Марина. Благодарение на тях се научава да управлява диабета, а не той тях. Беше с тежка кетоацидоза и кръвна захар 35. Но... Не, посрещаме екип усмихнат. Паднахме и на лекар в спешното долу, който самият той е ендокринолог и с диабет. Никога няма да забравя погледа и това, което ми каза, че всичко ще е наред.
преди да получи помпата, на Георги е трябвало да се поставя инсулин поне 5 пъти в денонощието. Момчето сподели, че не се чувства различен от другите деца. Играе футбол и харесва математиката. Какво обичаш да правиш най-много? Да играя навънка и да. Сега? Обаче се го спряхме, защото няма кой да ме води. Професор Йотова съобщи, че отделението е получило сертификат за Европейски референтен център за диабетна грижа. Но без даренията и подкрепата на добрите хора, работата на лекарите в него не може да продължи. Варненският окръжен съд отхвърли жалбата на Христо Христов и реши, че той остава в ареста, въпреки че защитата му поиска по-лека мярка за неотклонение. 45-годишният Христов е привлечен като обвиняем по досъдебно производство, образувано на 2 март за закана за убийство в условията на домашно насилие и за неизпълнение на съдебна заповед за защита. Беше много по-добре, нали, според мен, да бъде пуснат под домашен арест, нали, води са дело, ако го намери делото за виновен, той така иначе си понесе последствията. Според защитата на Христов, обвинението срещу него е манипулирано от майката на 14-годишното момиче. Моята лична теза си е това, че от първия ден, нали, медиите заговориха за бащата дело. Нали, от тук нататък, нали, една майка, която, нали, 5 години е събирала злоба срещу съпруга си, има домашно насилие срещу нея. Аз, както казах, номера на до сега в момента не си спомням, в 24-ти състав, в което детето обвинява в домашно насилие, не аз или Христо. И детето е човека, който решава, нали, че майка му е виновна. Аз мисля, че, нали, всичко това се направи, за да може, нали, тезата на лошия баща, за да може да няма лошата майка. С цел да предотврати възможността обвиняемият да се укрие или да извърши престъпление, съдът счете, че следва да потвърди наложената му най-тежка мярка за неотклонение, задържане под стража. Определението на Варненският окръжен съд е окончателно и не подлежи на обжалване. Щаба на военноморските сили представиха книгата «Брегова артилерия и брегови ракетни части на българския военноморски флот» в периода 1947 до 1979 година. Нейн автор е покойният капитан първи ранг Петко Рачев Георгиев. Книгата е разказ от първо лице за историята на българската брегова артилерия от 1949 до 1962 година, когато е унищожена. Същата година пристига първия брегови ракетен комплекс Сопка и неговата експлоатация до 1989 година. В своя ръкопис авторът описва техническите подробности за използването на комплекса и интересни случки от живота на поделението на Родни Балкани. Ами една от случките е така известния зимен поход, когато поделението в пълен състав излиза на зима лагер в горите около Камчия, в минусови температури. Това е свързано с много проблеми с придвижването на техниката, с устройването на лагера. Даже в края на този зимен лагер се налага той да бъде прекратен поради лошото здравословно състояние на голяма част от личния състав, което просто разболява в Енарския студ на Камчийските гори. Целият си съзнателен живот капитан първи ранг Петко Рачев Георгиев е отдал на военния флот на България. Автор е на исторически очерци и книги, посветени на българската армия. Варненският свободен университет представя инициативата Черноморска академия за сигурност на 16 март. Форумът се реализира в отговор на усилията на университета да даде своя принос в разработването на практико-приложните въпроси на киберсигурността и интелигентните системи за сигурност. Обучението на квалифицирани кадри би подпомогнало противодействието на киберзаплахите в страната ни. В дискусия ще се включат световно известни експерти, учени, политици, анализатори и практици. Специален гост ще бъде и Ариел Коен, който е в топ 5 на водещите експерти по сигурността в света. Ще бъдат представени две нови магистърски програми, които ще подготвят специалисти в противодействието на киберпрестъпленията. Магистърска програма по киберсигурност и магистърска програма по интелигентни системи за сигурност, както и краткосрочни курсове, семинари, уъркшопи. Ролята на тази академия ние виждаме обаче и в разработката на проекти, на анализи, на трансфер на технологии, тъй като във всички сфери, както споменахме преди малко, има тази необходимост.
Специализираните избираеми дисциплини ще са в две основни направления – за подготовка на напреднали анализатори и за подготовка на професионалисти в областта на здравната сигурност. Ние ще готвим специалисти на ниво бизнес организации, т.е. за фирми, за корпорации, на ниво държавна институция, т.е. за правителствени структури, за министерства и на ниво, бих казала, персонална сигурност. Професор Бакърджиева допълни, че възможностите, които новите технологии предлагат, трябва да бъдат съчетани с висока информираност и добро образование, за да не представляват заплаха за нас и за националната сигурност. Учители, психолози, родители и представители на обществени институции се събраха на дискусионен форум във Варна. Целта е да се обединят усилия в полза правата и интересите на детето при родителски конфликти и родителско отчуждение. Последиците от неглижирането на родителския дълг трябва да бъдат минимизирани. Това каза за телевизия Черно море председателят на апелативен съд Варна Ванухи Аракелян. Напрежението в ежедневието и неосъзнаването на родителските задължения имат своите последици в обществото. Ужесточаването не само в обществото, на което всички сме свидетели. Това ужесточение се прехвърля в училищата, за съжаление. Механизмите за стопирането са малко, институциите се чувстват безпомощни, а съдилищата и прокуратурите само ги констатираме. Това насилие се прехвърля в семейството, няма нужда да давам примери. И нещо трябва да се случи, разбирате ли? И то трябва да се случи веднага, незабавно, защото вече е много късно. След раздяла на родителите, детето често е принуждавано да заеме страна. В някои случаи дори е използвано като инструмент, чието чувства и емоции не се зачитат. В резултат на това то става неспокойно и неуверено. Основно в объркване, в преживяване на негативните послания, които получават от заобикалящата ги среда, тя се явява агресивна в този случай за тях и отчуждаваща ги. Преживяват и срам, и чувство на вина, преживяват отчуждението. Осигуряването на подкрепа от специалисти е една от целите на Общинската стратегия за личностно развитие на децата и учениците в община Варна. Раздялата в семейството, какво се случва с емоциите на детето и как трябва да се осигури подкрепа в този период. Една тема, която е много актуална, която поражда много агресия сред децата и много проблеми, които трудно са решими без общото съдействие на всички институции. Вие знаете, че ние имаме три програми, които са приети от Общинския съвет и тази тема винаги стои, работата с родителите стои на дневен ред и ние ежегодно организираме подобни събития, за да можем да чуем родителите и обществените организации, съответно никъде администрация, какви мерки можем да приемем. Осъзнаването на сериозността на проблема и ефективната комуникация между институциите и семействата са в основата на предотвратяване на риска децата да станат потърпевши от решенията на родителите. Четиридесетдневните пости преди Великден символизират времето, което Христос прекарва в пустинята в подготовка за саможертвата си. Затова се смята, че лишавайки се от блажна храна, човек пречиства тялото и душата си. По време на Великите пости не се консумират продукти с животински произход. Как да се предпазим от срив на имунната система и да избегнем недостига на полезни хранителни вещества в организма, разказа за телевизия Черноморе диетологът доктор Русица Чамова. Да се храним разнообразно, да приемаме достатъчно свежи, пресни хранителни продукти и плодове и зеленчуци, сезонните, както казах, да. И белтъка е много важен по отношение на имунитета, нали? Не само витамините, които така или иначе ние с плодовете и зеленчуците можем да си ги набавим. По време на постите е необходимо да се консумират достатъчно растителни храни, богати на белтъчини. Това ще предотврати отслабването на имунитета. Боб, леща, нахут и ядки са добър вариант за справяне в белтъчния дефицит. Желателно е храненията да бъдат поне 4 на ден. В случай на слаба физическа активност може да се ограничат само до закуска, обяд и вечеря. Ползата от прилагането на един такъв пост е, че се намалява приемът на животински продукти, които знаем са и източник на наситени масни киселини, които пък в организма ни някои от наситените масни киселини се превръщат в така опасния холестерол, който толкова много се заклеймява, защото той е основният рисков фактор за атеросклерозата и за сърдечно-съдовите заболявания.
Не трябва да забравяме, че великите пости са време за покаяние, за размисъл, за осмислене на живота, а не просто хранителен режим. Това е най-строгият пост в годината и не се препоръчва за болни, за малки деца, за възрастни хора, за бременни жени и кърмачки. Трагикомедия за слабостите и пороците, които ни принизяват. Така определя пиесата «Маратонците правят почет на обиколка» режисьорът Дамян Тенев. Най-новата постановка на варненската драма «История за света», който се превръща в ад, когато губи ценностите си. Действието те изпраща в пъкъла, където няма задръжки, а невинността и честността са недопустими. Свят без морал, без милост. Изобщо света такъв, какъвто не бива да допускаме да става. Нали, това е така една сатира на човешките пороци. Нали, и маратонците са всичко това, което ние не бива да бъдем. Легендарният сръбски драматург Душан Ковачевич пише пиесата преди 46 години като бунт срещу порядките в тоталитарна Югославия. В първата варненска постановка на това заглавие с режисьор Румен Велев преди близо 30 години доайенът на театъра Михаил Мутафов е играл ролята на Лаки Топалович. Сега изгражда образа на най-възрастния Топалович – Аксентие. Всички по очи! Веднага казах! И ти пръдрё! Като че не знае какво криете! Лаки е Стоян Радев, Свилен Стоянов е Милутин Топалович, а в Мирко, най-младият Топалович, се превъплъщава Константин Соколов. Колкото повече влизам в тази работа, толкова повече изпитвам необходимостта да бъда до край. Като изразя моето отношение към подобни явления и типове, категоричното ми заклеймяване и стремежа да ги изведем тези образи, така че хората съответно да реагират по, надявам се, честен и буден начин. Пламен Димитров е в ролята на един от антигероите, Били Питона. Работих честно с вас, въпреки опасността да хванат семейството ми и да ме пратят в дрънголника. Душан Ковачевич е описал всички в началото и пише, това са добри хора. По-добър човек, още по-добър човек, този е добър, онзи е добър, обаче в крайна сметка се оказва, че те не са. Първото нещо, което очакваме, е шок. После се надявам да се забавлява публиката и да се замисли. Постановката не се свени да се подиграва със смъртта. Един от героите се опитва да се пребори с статуквото, но има ли надежда? Основният конфликт е между личност или герой и общество. Когато не можеш да го победиш, единственото е да се адаптираш. Нали, което е някакъв вид оцеляване. Дали оцеляването е живот, вече това е друго. Варненският драматичен театър навършва на 12 март 98 години, който отбелязва с маратонците правят почет на обиколка. Постановка, която ще ви разплаче. От смях, но и не само. Което да бери, ми подай само като отрова, защото то си е това! Така! Всичко това се случи през изминалата седмица тук, във Варна, а обективът на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.